Здравейте, приятели! Това е територията на медицината. Предаването е Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Ето какво сме ви приготвили днес. Какво поема здравната каса за защита на недоносените бебета от инфекции, причинени от респираторно-синцитиален вирус? Разясняват експертите на фонда. И още – шипове във врата и рисковете за здравето от притискането на съдове, които хранят мозъка. Спазваме традицията всяка първа събота на месеца да ви информираме за вашите здравни права. Темата, която ще коментираме днес с експертите на здравната каса, е свързана с здравето на недоносените бебета. Какво заплаща здравната каса по програмата за профилактика на инфекциите, предизвикани от респираторно-синцитиалния вирус? Това ще разберем от моя гост Мария Димитрова. Тя е главен експерт в Националната здравноосигурителна каса. Добре дошла. Какво включва тази програма за профилактика срещу инфекциите, предизвикани от този опасен вирус, респираторно-синцитиалния вирус? От 2021 година Националната здравноосигурителна каса поема изцяло профилактиката срещу респираторно-синцитиалния вирус инфекции за недоносени деца с изключително ниско тегло, което улеснява родителите безплатно да могат да защитят децата си срещу този опасен вирус. Сега ще влезем малко в дълбочина, за да кажем какво включва програмата, кои са онези групи, които попадат вътре в нея и въобще какво се случва. Това е един препарат, който се слага колко време, колко често. Това е препарат, който представлява защита, щит, а не ваксина, срещу определен вирус, респираторно-синцитиалния вирус. Важно е да отбележим, че от тази година безплатно за бременните между 24 и 36 гестационна седмица може да бъде поставена защита чрез вакцинация, именно срещу този вирус, което ще защити тяхното бебе до навършване на 6 месеца. Което е много важно и много полезно да го знае. Това е нещо ново, нали така? Това е нещо ново. Имунизацията е безплатна и се поставя в регионалните здравни инспекции в страната. Госпожо Димитрова, кажете за онези групи дечица, които могат да се възползват от тази програма за профилактика. Казахме, че това са деца, които са недоносени и деца, които са родени с изключително ниско тегло. Влизат ли други в тази група? Влизат няколко групи недоносени деца. Първата група, това са недоносени деца с гестационна възраст по-малка или равна на 32-а гестационна седмица, които са на възраст до 6 месеца в началото на сезона. Втората група са деца с бронхопулмонална дисплазия. Това е вид хронично белодробно заболяване. И когато тяхната възраст е по-ниска от 28-ма гестационна седмица, те могат да кандидатстват отново за профилактичната програма. Третата група са деца с бронхопулмонална дисплазия, които са с гестационна възраст между 29 и 35 гестационна седмица и са на възраст до 6 месеца в началото на сезона. Деца, които имат сърдечни малформации, също могат да бъдат включени в програмата. Вие казахте кандидатстване. Това означава, че те трябва да подадат документи. Къде се случва това? Това се случва към специализирани комисии, които са разкрити към клиники по неонатология или неонатологични отделения, към болниците. За София, можем да кажем, това са две. Майчин дом и детската болница професор Иван Митев. Там са разкрити такива комисии. Родителите подават документи, епикризи, амбулаторни листове, чрез които се удостоверява заболяванията, проблемите и гестационната възраст на детето. Тези комисии разглеждат документите, подават ги към Националната здравноосигурителна каса, където се изготвя протокол и пациентите, когато са одобрени, техните родители всъщност биват уведомени директно по телефона. Тоест родителя няма как да пропусне да разбере дали е получил одобрение от здравната каса. Да, защото директно се случва всичко. Този протокол, той отива къде? Родител трябва да го вземе или трябва да го получи личният лекар? Личният лекар е този, който получава протокола по електронен път и на база на него се издава рецепта за получаване на дозите за профилактиката.
Безплатна ли е тази рецепта, госпожа Димитрова? Напълно безплатна е. Здравната каса покрива изцяло профилактиката с препарата, така че родителите не дължат нищо. Нека да кажем колко са дозите на този препарат, които се поставят, от кога се започва да се поставя той? Дозите, които се поставят, са 5. Сезонът започва от 1 октомври. И ако родителите кандидатстват още сега през август и септември, те могат да започнат да използват препарата, той да им бъде изписан и да започнат профилактика с него още през октомври. 5 дози до края на февруари. Ако родителите са пропуснали да направят тази профилактика до момента, но биха искали да започнат, как трябва да се случи това? Няма срок, който да приключва преди началото на сезона. Тоест, те могат в продължение на сезона да кандидатстват. За 2026 година срокът беше 15 януари. Тоест, ориентировачно до януари месец те могат да кандидатстват за профилактика в същия сезон. И ако получат одобрение през януари, ще вземат дози и за януари, и за февруари на текущия сезон и така детето им ще получи защита още през този сезон. Тоест, ако една майка роди бебе с критично ниско тегло до септември, сега тези месеци, веднага може да бъде включено детето и да бъде включено детето. Да. Така, ще ви помоля обаче да кажете, ние говорим за един препарат, който се поставя мускулно. Мускулна инжекция. Тя е съвсем обикновена мускулна инжекция, която без проблем може да бъде поставена от личният лекар, тъй като такива той извършва, такива манипулации той извършва ежедневно. До каква възраст недоносените бебета могат да се възползват от тази програма? Възрастта, според гестационната възраст, се определя и тяхната до 12 месеца, както вече споменах. Но е важно тук да отбележим, че деца, които имат бронхопулмонална дисплазия, това хронично белодробно заболяване, могат да кандидатстват и за втори сезон с профилактика с препарата, ако през последните 6 месеца преди кандидатстването са имали нужда от лечение с кислород, диуретици или кортикостероиди, т.е. имало обостряне на това хронично белодробно заболяване при тях. И сега на финала на нашата среща много ми се ще да кажете, ако някой родител иска да включи детето си в тази програма, без то да отговаря на съответните критерии, е ли възможно това да се случи за негова сметка? Те да си закупят този препарат и съответно той да бъде поставен, за да бъдат сигурни? Да. Това е напълно възможно, но препоръчвам родителите, които имат недоносени деца, които имат заболявания или просто децата са недоносени, да ги предпазят и да се възползват от безплатната програма, от тази профилактика, тъй като препаратът е с много висока цена. Много ви благодаря за това участие, госпожа Димитрова. Надявам се, че сме били изключително полезни на родителите. На финала обаче аз искам да напомня, че до края на август всеки, който иска да се здобие с здравното досие в телефона си, може да го направи всеки делничен ден в изнесените пунктове в цялата страна. Точните локации може да намерите на сайта на Здравната каса. Сега кратка пауза за реклама и веднага след това продължаваме с шиповете на врата.